новата камера на DJI. Смених старата камера, защото не може да прави много хубави клипове. Сега ще направим една малко дълга разходка до село Испелихово. Забравих да ви кажа, честита нова година на всички. Днес е 1 януари, все пак няма и много движение. Ще гледам по-често да правя клипове, тъй като аз малко рядко снимам. Нямам зимна екипировка, иначе сигурно по-често щях да карам. Ама навлякал съм се така с 2 панталона, 2-3 якита, едно цанково, едно дебело, блуза. Времето е чудесно. Малко студено, сигурно около 7-8 градуса. Все пак не съм направил толкова дълги клипове, да говорим в населени места, такива на дълго разстояние. АТВ-то е Segway AT5 500 кубика. Не става много за тежък офроуд, обаче харесва ми. Все пак за мен идеално. Максималната му скорост е 100 км. Върви навсякъде. Снимам на 1080p, тъй като много не си заслужава да снимам на по-голямо качество, тъй като клиповете се гледат в YouTube. То аз ги гледам все на компютър, на лаптоп. Просто на 2К да снимам. Малко не ми върват на компютъра, аз не си гледам често. Затова 1080p не е лошо качеството. Добре, Катери. Аз на горност ми обаче добре, в 80 км няма проблем. максималната му скорост вече около 60-65. Сега има много хора, които предпочитат кросови мотори. За мен кросовия мотор не е препоръчително да откарате все по асфалта, тъй като някой не
карам повече по асфалт и по-малко офроуд. Трябваше ми нещо, което да върви, нали, около минимум 80 км по асфалта и на надгорното от 2 човека поне да се движи с около 70 км минимум. И нишка нямам за мотор. Пистовите мотори, скъпа поддръжка, много горят. Скутера идеален, даже е по-икономичен от това АТВ. Обаче с АТВ-то може да караш по горски пътища, в калва вода, навсякъде минават, може да му закачи ремарке, което на мен точно това ми трябва. И за работа си го ползвам. Не е препоръчително да караш АТВ в града. Нали, така казвам, защото трактор в града, нали, не е хубаво. Мога да ти направят проблем. Обаче ми казаха, че по силата, нали, няма да има проблем. То за какво аз трябва да карам по градовете и няма да ходят примерно до Пловдив или до Пазарджик? До Пазарджик може, по някои черни така странични пътища, нали, няма проблем. Надявам се всеки, който има такова АТВ Segway, да изгледат наистина добри, все пак нов модел АТВ и първо ще откриват проблеми. Виждал съм някои, които много, нали, тежко те искат хората да ги карат за много тежък офроуд, обаче това АТВ не е баш точно като тежък офроуд. За бях си купили поне Can-Am Renegade. Друго се, нали, чисто ново, се е чисто ново. Може да слабиш по 500 кубика, другия модел е 6 от 570 кубика. Аз съм около 65 кг и просто с мен направо лети. Има чисто нов асфалт тук. Екстра, мирише на нов асфалт. Сега ще приспърнем на края яката. Много не гори, по принцип, около 7 на 100. Обаче ако включим 4 по 4, тия дни карах с сняг, забелязах, че гори около 10. Моментът ми го бяга. Нормално да няма никой, все пак днеска 1 януари. У нас всички колеги с марката Segway да са много щастливи с тях на колата, да? Това АТВ съм го пробвал да дърпа ремарке. Значи половин тон и отделно ремаркето. Догоре-долу
около 700 кг си ги дърпа без проблем. Което на мен е напълно достатъчно. Чакайте с тия електрички могат да направят голяма биля. Много стари хора ги карат, деца ги карат. Ето това се опитва да излезе. Не знам защо, по каква причина, защо всички АТВ-та не ги правят с спортни авто. Най-обикновен авто. Не е хубаво. Просто самия авто не ми харесва. Няма същия звук. Оригинален такъв азбук за точно това АТВ. Струва много скъпо, над 1000 лева тя сега, аз не се дава. Чисто ново АТВ да му режиш азбука, да го приправяш, просто за мен не е хубаво.